Днес ще ти разкажа за Galaxy Fit 3, гривната, която нося вече няколко дни вместо часовник. Под 100 лева, 1,6 инчов AMOLED и батерия, която изкарва близо 2 седмици, ако не оставяш екрана да свети постоянно. Първото усещане е лекота. 18 грама алуминиев корпус, достатъчно удобен, за да не ме дразни докато нося гривната. Екрана е 45% по-голям от този на Fit 2 и има яркост около 1000 нита. Това значи, че навън, при силно слънце, виждам часа и пулса си, без да правя сянка с ръка. Инсталацията е като при всеки Galaxy аксесуар. Galaxy Wearable открива Fit 3, фърмуерът се обновява за няколко минути и всички данни започват да се вливат в Samsung Health. Тук идва и първия плюс. Гривната разполага с сензор за пулс като на часовниците. GPS обаче няма, като за маршрут трябва да вземеш телефона със себе си. Fit 3 се включва сам, отчитайки автоматично ходене, бягане и плуване. При силова тренировка активирам Workout, като той брои сериите по вибрацията. Зареждането е магнитно, като за половин час вдига 65%, тъкмо колкото за още седмица. При сън, гривната дава същия Sleep Score и Sleep Animal, които обсъдихме при Galaxy Ring. Известията идват моментално. Не мога да изпратя гласов отговор, но имам готови шаблони, например звънкам след малко и на път съм. SOS при падане. Гривната усеща удара, брои 5 секунди вибрация и пита дали съм добре. Ако не я пипнеш, праща SMS с локация на контактите за спешни случаи. Разбира се, можеш да включваш или изключваш тази функция, както и да настройваш въпросните контакти. Накратко, Fit 3 е идеален, ако искаш аксесуар, който да зареждаш рядко и да следиш крачки, пулс и сън. Най-големия компромис е липсата на вграден GPS и NFC, но за под 100 лева трудно ще намериш аксесуар с подобни характеристики. За фитнес и проследяване на сън, гривната върши прекрасна работа. Ако имаш въпроси, пиши долу, а ако ти е било полезно, абонирай се за още такива видеа.